Здравейте хора, няма да се показвам, защото имаме работа. Аз имам работа. Миналия път казах, че ще показвам и ще правя клипчета и откази с филмчета. Днес е този път. Сега, първото филмче, което ще ви покажа, ето това. Вие искам да ги познаете, ако може. По Disney Channel. Малко е размазано, но това е целта. Не стига толкова. Така. От страна на Анджело. Всъщност е толкова изумително постижение. Ето го. Това е по Cartoon Network. Да ме пита дали Анджело може да участва в специална програма. Мъстите да ме вземат. Чули? Искат нашият Анджело да участва в специална програма. Аз лично бих ви посъветвал да не го правите, но има една, така да се каже, експериментална програма за подобряване на... Стига ви пак толкова. Какво точно значи това? Означава, че Анджело ще има Кафман училище. И последното е по Nickelodeon. Това е реклама. Познайте коя е рекламата. Където има кариер, ти дай му нови зъби ти. Зъбите му поправи, зъболекът има ти. Комплект Play-Doh Dr. Drill and Fill. Батериите се продават отделно. Ако клипчето ви е харесало, дайте палче нагоре. Ако не ви дайте палче надолу, абонирайте се и коментирайте. Без хейтове, моля. Благодаря ви, довиждане!